Танчо, класическа победа. Как видя матча днес? Радвам се, че така момчета продължават да играят с настроение, с нужната мотивация и така мисля, че днес изиграхме един от най-силните си матчове. Сега имам забележка от това, че изпуснахме доста положение, можеше да решим матча още в началото, но радвам се, че така резултатът е добър за нас. И така надявам се да завършим сезона с същото настроение, същата добра игра. Преди на 0 така имаше някое положение става на Марк. Имаше ли някакво притеснение ти, че нещо може да стане? Да, за този мач наистина бех притеснен и това, което гледах, мисля, че това е един от най-стойностните отбори в групата. Не знам, може би са имали проблеми с наказани, но за мен е един от най-стойностните отбори и така радвам се, че победихме точно този отбор. Ти каза, че играе матч за матч. От тук нататък до края на полусезона, каква е целта пред отбора? Може ли да влезе в топ 5 реално? Надяваме се. Целта ни е да побеждаваме всеки един матч, който сега мисля, че го правим добре и така най-много ме радва желанието и мотивацията на футболистите, това себераздаване и така наистина днес мисля, че изиграхме един от най-добрите си мачове. Yes,